Дадем наш зрител вчера се свърза с нас. Да. Но и той Мария на Траянови отиде... врата е същото. И тунела Милкова... на Траянови врата е в същия... И всъщност за този тунел за ни подаде сигнал наш зрител вчера. Мария Милкова отиде да провери. Да, след трагедията в тунела Чемишка, шофьорите вече гледат и нагоре. Не само напред и назад. Мария Милкова и това, което видя нашата камера. 55-ти километър на магистрала Тракия, посока Бургас. Пътуваме с Борислав Тасев, който е постоянно на път заради работата си. Влизаме в тунела и сега ще установим едно много голямо висящо осветително тяло, капака му. И само след няколко метра в средата на тунела виждаме как над нас виси капака на една от лампите. Смятам, че е много опасно, тъй като се намира точно над плотното платно. И в случай, ако падне, големината му е достатъчно голяма, за да щупи предния позорец, може да стане много по-голяма щета. Борислав видял висящия капак още през ноември. Обаждам се на 112, подавам сигнал. Те ми казват, сигнала ви е приет, с което приключи всичко. Две седмици по-късно се обажда отново на 112. Резултат пак няма. Чашата на търпението на Борислав преляла, след като се оказал на метри от инцидента в тунел Ечемишка. Аз пътувах посока Велико Търново. Попаднахме ни от първите коли, които бяхме в задъсването, което се случи на смисъл, по инцидента. След това минах от тук и заради това реших вече да се свързваш с новините, тъй като те не предприемат никакви действия. Пред нас Борислав прави трети опит да подаде сигнал на спешния телефон. Добър ден, искам да подам сигнал. И така, за трети път. Три пъти за три месеца, нищо. А много показателно. Без коментар. Бих могъл да кажа без коментар. Това сега, е. Мария Милкова е в другата част на студиото ни, за да ни разкаже не само за този тунел, за който имаме основания да твърдим, че е опасен или не е безопасен, а за да ни разкаже и за останалите опасни пътища в България. Мария, гледам и слушаме с широко отворени очи. Добро утро. Добро утро. 9. Точно 9 са най-опасните пътища в България. Според статистиката на КАТ, само в тези участъци за първите 9 месеца на 2016 година са станали над 1000 катастрофи. В тях са загинали 40 души, а над 1000 са ранени. Ето тук може да видите, че цялата карта на България е осеяна с тези червени участъци. И нека сега да ги видим малко по-подробно и да разберем какви са точните причини. Оказва се, че един от най-опасните участъци е именно магистрала Хемус и то в точно две отсечки. Първата е близо до София, до Ябланица. Там участъка държи рекорда по катастрофи 265 за 9 месеца. Може да сметнем, че това означава на практика катастрофа всеки ден при 270 дни 9 месеца. 19 са ранените, за щастие загинали няма. Основната причина за честите происшествия е високата скорост. Следващият участък е в момента, в който свършва магистрала Хемус. Участъка покрай Тетевен, 139 катастрофи. Тук вече има загинали, 117 ранени. Още една причина, освен високата скорост, добавяме тук. Това е неправилното изпреварване и отнемането на предимство. И сега на следващата графика виждаме един добре познат път. Русе-Бяла. Помним, там стана една от най-големите трагедии преди около 10 години. Автобус падна от моста край Бяла, загинаха 18 души. От тогава постоянно чуваме за катастрофа след катастрофа. Едва 50 км отсечка за 9 месеца, 246 катастрофи, 7 загинали и 9 има ранени. Продължаваме с един участък, Варна-Бургас, на който трябва да обърнем повече внимание през лятото, тъй като е особено интензивен трафика тогава. Какво се случва? 106 катастрофи, 6-ма загинали. Основната причина тук, знаем какъв е маршрута, опасни завои, ограничена видимост и пак много интензивен трафик, най-вече през летния сезон. И сега отиваме в Южна България. Стара Загора, Казанлък. 83 катастрофи, 20 ранени.
За щастие няма загинали. Какво се случва там? Изненада ни точно този участък, но се оказва всъщност, че 30 км отсечка изключително прав участък, което така шофьорите се увличат да вдигат скоростта и по този начин се получават честите произшествия. И така, продължаваме с още една точка в Южна България, село Труд. Тоест, това е на Карловско шосе, точно когато слезем или съответно се качваме на магистралата. Най-вече в селото, което е още по-опасно, 67 катастрофи, 5 загинали, 24 ранени. И така, следват още два участка, където трябва да сме много-много внимателни, защото са планински. Пловдив, Асеновград, 67 катастрофи. Знаем какви са завоите там, за да стигнем до Родопите. Знаем колко трябва да бъдем внимателни. И отново причината е неправилно изпреварване и отнемане на предимство. Симитли, Кресненското дефиле, също 60 катастрофи, 26 ранени, 7 загинали. Откат предупреждават точно там да бъдем особено внимателни. И накрая, номер 9, най-малко катастрофи, 22, но все пак откато предупреждават да сме особено бдителни там, това е точно на пътя преди прохода на Републиката. Причината да сме особено внимателни там е, че всъщност има струпване на много пътни възли и трафика е много интензивен. Затова са честите произшествия. Това са, може да ги кажем, топ 9. Има и много други опасни пътища, но откат предупреждават наистина там да сме особено внимателни и най-вече да спазваме ограниченията на скоростта и правилата за движение. Мария, благодарим ти. Класация на най-опасните, най-смъртоносните пътища, без да пада нещо отгоре. Едно